Я подир, всичкото върви. Марти, що трябва? подир. Той се смее. Да се води. Как? Той се смее. Ще виж как получи. Така? Има някаква инерция. Сега се въртиш в кръг. Опитай се да тръгнеш направо. Газ, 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 газ. Изправи. Без да въртиш кормилото. Изправи кормилото. Сега ще има катастрофа. Катастрофа, бум. Така, браво. Браво. Искам на синята. Браво. Ако искаш там. На синята. Я дай сега напред. Синята. Не, добре, добре. Добре се справя, добре се справя. Няма проблем. Галин, моля те се. Остави, не води прямо. Чакай. Не притесняй. Експерт. Ето, мамо, виж докъде. Много е малко, нали, мамо? Това не е добро. Но не може да плува, защото ти иде на това. Така, браво. Браво. Ще тръгне по окръжност. Браво. Да, така трябва. Аз ще ограбявам. Завивай! Така, браво. Виж как хубаво. Пререгулира. Браво на момчето. Браво, Злато. Това ще го показвам на моите колеги. Как 5-годишно дете качило се първи път в лодка, се научава да кара Ами лодка. той в Белгия ще го пуснем да кара там. Къде? Уния лодка. Кои това бе? В Касело. Там имаше ли? Има Такива? не точно такива, там са по-други, там са с педали. Ай, натискаш педала там, видиш ли къде? Някой засече ли колко време имахме на каране? Всъщност аз съм тук, имам някакво 2:20 минути да стоя. Той майче 6 минути каза. Да. Спре! Марти, я бутни лодката. Трябваше да бутнеш лодката отзад напред. Иди отзад и бутни лодката. Тя зави нататък, бабинка. Не, чак назад. Давай. Карай. Още имаш време. Това момченце ще го побутне. И неговата ли спря? От една страна ги бутни. Ами то. Нали И беше 6 минути? на Марти ли спря? Спокойно, Марти. Ай, Марти, той спря. Той ще ги събере сега. Добре. Айде сега един по един. Той нали още 3 минути трябва да кара? Айде, съмбурва водата. Така. Браво. Ай, ходи да помагаш там сега с... С лодката. Виж как си се научи се. Браво. Виж как... Хубаво се научи. Влака е тук. След малко. След малко. Да, така се очертава. Още малко имаш. Ей, бау! Карай! Замина, така че ще го чакаме кога. Ще му свърши.
Вие с едното тайно искате да се качите? Да, с него е с малкия ще се качи. Добре, значи трябва да чакаме една от големите. Чакай, искаш ли заедно? Заедно ще караме. Ялко се другия жетон, той е тук в края. Ако им хареса, ще отидеш и за още. Ще отидем да караме долу колелата. Колела ли? Добре. Да, не може всичко на едно. Добре, ще чакам. Марти! Ти ще внимаваш да не се удриш така. Аре, сила, силно! Това не иска да го гледаме през. Да, чакайте, сега се качваме. Слизай!